косово. Да се слезе с. Здравейте, днеска е седма и ние пътуваме към морето. В момента сме на това джамбо, което е до Бургас и е към 8:30 някъде. То отваря в 9, така че почакаме още малко. Тук иначе е много приятно. Почти няма хора, но спряха още доста коли, които чакат по това време. Ще влезем да разгледаме какво има. Ще ви снимам отвътре някакви неща, които сме си взели и после ще се включим директно в плажа. Добро утро в следващия ден, днес е 8 и съм излезнала тук на терасата. С нощ не сме се включвали, защото бяхме много заморени от пътя. Ходихме на плаж, ви сте видяли кадри, след това ходихме до Несебър, стария град, да се разходим. И се пребрахме и съм се включила. Сега сме се оправили да ходим пак на плаж. И сме седнали иначе в Слънчев бряг, в хотел Джули. Приятно хотелчето. Ще ви снимам после гледката, която е пред нас. И сега ще ходим към плажа. Първо ще капнем нещо някъде, защото тук няма нито обяд, нито вечеря, нито закуска. Не сме закуска, само нощувки. И после ще ви покажа какво сме си купили от Джамбо с нощи, защото не можа да ви покажа. Като цяло си взеха една плажна чанта, взех си спрейче за коса с UV защита. Аз не си вземам такива простоти, макар че да знам, че може би няма да ми защитава косата. Взехме още и ни очила за плуване. И там още някакви джунджурики, и после ще ви ги покажа. И тази шапка също се я взех там, много е хубава. На мен много ми харесва. И така, ще се включа после да ви покажа. А в плажната чанта съм взела две хъбли, взела съм една защита, 50 фактор, едно олио. С нощи изгоряхме страшно много, така че днеска няма да се печем толкова. Ще стоим по чадъра повечето време. За да ви казах, ние ще ходим на плаж тук в Слънчев бряг. Вчера ходихме на плажа в Несебър. И така. После, ако ходим на разходка, ще се включа. С нощи съм ви снимала там някакви кадри, но не съм се показвала аз. Така че днес ще се разходим, може би и Слънчев бряг или някъде другаде ще видим. И после. Ето това е спрището за коса, което си взех. Взех си една такава книжка с судоко, ако няма какво да правим. Но тук съм си сложила, съм си изкарала нещата, вече са всичко е много разбъркано. А това много сме избрали. Ще видим дали ще направим нещо, дали ще помогне и ще ви кажа мнение. Тук са тези неща. Тук са напрячили нещата, тук са другите. Просто вече всичко е избъркано. Така. Много съм доволна обаче от ето това балсамче за устни, той е с 50 фактор, много добре ми предпазва устните. Всичко друго ми е изгоряло, само устните не са ми изгорели. Така. Ето я плажната чанта, която си взехме. Много е хубава, на мен много ми харесва. Ето вижте, вътре две хъбли съм сложила. Това е слънцезащитата, отдолу е олиото, което днес няма да използваме. Имаме слънчеви очила вътре, вода
Сега взех тук някакви круасани. Какво друго още взехме? Да, ето тази шапка е от Джамбо и тя. Взехме си от Джамбо и ето този калоп за чадъра. Така да ни е по-удобно. Аз си взех също така и едно е такова ни се серче. Просто не знам, така си го взех и приятеля ми си взе. Това не знам за какво му е, както виждате вече тук всичкото е ужас. Включвам се няколко часа по-късно. Ние се починахме, оправихме се и сме готови за излизане. Аз се облякох ето така. В момента е към 8 часа някъде. Доста е шумно тук покрай мен, защото хотела е на много възлово място. Точно срещу дискотеката Лав на центъра на Слънчев бряг сме седнали. Ние даже не знаехме, че е тук хотела като цяло, иначе нямаше да го запазим никога. Не сме много доволни от обстановката в хотела, така че не го препоръчвам този хотел. Иначе хубавото е, че всичко е наблизко. Няма и сме почти до плажа, точно една минутка. Всичките седи, магазини са тук около нас, има навсякъде аптеки и всичко останало. Не сме стояли много време на плажа, стояхме около 1-2 часа, понеже сме двамата много изгоряли, както ви казах, от деве и не се стоеше много време. Минахме през аптека, взехме пантенол, намазахме се и двамата. След това ходихме до един супермаркет, взехме си неща да хапнем, ядахме тук в стаята, починахме си и така, нищо не сме правили. Сега се чудим къде излезем да се разходим. Аз ще ви снимам където не сме. Мисля да обиколим днеска Сергиите, така аз много харесвам да гледам някакви работи да разглеждаме. И ако си вземем нещо, ще ви снимам, и ако видим нещо по-интересно, също ще ви снимам. Сложила съм си легри, между другото. Контур съм си сложила, хайлайтер, червило. Правих си малко вещи и си сложих и спирала лекичко, така да не е без нищо, да изглеждам все пак добре. И това е. Забравих да ви кажа за плитките. Май ми каза, че съм си направила плитки, както виждате. И това е, което за сега. Ще се включа по-късно или от утрешния ден, в който няма да сме тук на Слънчев бряг на плаж, ще отидем някъде другаде, може би в Несебър или може би на Свети Влас. Не знам, ще видим, ще го решим от движение. Утре ще разберем. До после. Здравейте в следващия ден. Включвам се вечерта, понеже днеска не сме ходили на плаж, защото беше доста ветровито и събудих малко по-късно и нямаше смисъл да ходим. Искам да ви покажа какво комплектче си взех, понеже ще ходя в Истанбул за 10 дена на фестивал и първата вечер ще имаме бяло парти и си взех тази количка с това топче. Много яко стои. И сега просто така си го облягах да си слезна с него, защото много ми харесва. Сега ще обърна камера да ви го покажа по-добре. Ето го и него. Така доста добре изглежда. Вчера между другото си взех една шнуричка. Не знам дали я виждате на телевизията. Много е ярка. Даваме така много приятен плажен вайб. И така ще съм облечена днеска. Междувременно мисля снимам един рилс. Много як съм си харесала. С аутфити и отделно още 2-3. Не знам дали приятели ми ще иска да снима с мен, защото той е зад двойки. Ще видим, надявам се да поиска и ще кача тук
в YouTube и в TikTok. Ще си оставя в описанието TikTok ми, както и Instagram ми, който иска може да ме последва. Тези мои социални мрежи. Сега сме решили да ходим пеша до Несебър. До Стария град малко пак се разходим, защото предната вечер не можахме да го обиколим както ние искахме и ще се включа оттам и по време на разходката. Ние се разходихме малко и седнахме тук в едно заведение на плажа. Не ходихме до Несебър, защото много духаше и не ни се ходиш като цяло. И се разкарвахме тук пак по главната и в момента се почиваме. И може би след малко ще се прибираме. Или може още някъде да се разходим, не знам. Не, с нищо сме изкупували. Аз си харесах една чанта. Ще видим после дали ще си я взема. Ако си я взема, ще ви я покажа. Ние се прибрахме вече към 12:30 и някъде. Много се колебах за чантата, не съм си я взела, може би утре или други ден. Може би ще се я взема преди да тръгнем, не знам, много се колебая за нея. Така. Изморени сме вече доста. Утре сутринта ще ходим на плаж на Несебър, ще станем към 7 часа някъде, за да може към 8 да тръгнем и да сме там. Ще си правим много бъсни снимки. След това до вечера мисля да отидем до Свети Влас. Да разгледаме там какво има и така. Защото тук вече на този Слънчев бряг просто няма какво се гледа. Той по принцип няма, камо ли вече като сме го обиколи 8 пъти. Искам да ви покажа гледката срещу нас, между другото. Сега ще ви обърна камерата. Ето това е гледката от терасата, хора. Ето там е центъра. Ние сме на центъра като цяло. Сега ще ви покажа Димитър каква чанта си взе. Като цяло е много яка. Доста се колебаеше за нея. Аз му казах, че му харесва да си я вземе. Си я взе. Ето я. Тези в момента са доста нашумяли. Мъжки чанти. Има тук едно поклонение. Тук има второ. Той може би ще носи само ето това, второто. И другото е направо чанта. Иначе много яко изглежда синичка. Светлината е ужасна, съжалявам. Но ринга ми е вътре и е много шумно. Много шумно, постоянно тук някакви влакчета минават, таксита, постоянно тук се бият, карат се. Ужасно е тук. Но така е на центъра. И това е за днес. Просто много се чуя за тази чанта. Откакто я видяхме, стана в съзнанието и не мога да я забравя. Постоянно ми се за нея. Аз имам толкова много чанти. И затова гледам се стискам да не се изкушавам да се я взема, но може би ще се я взема. Просто постоянно ми се за нея. Ще видим. Със сигурност, ако се я взема, ще ви я покажа. Какво да ви споделя още? Цените, както знаете, са доста високи, нормално, все пак е курорт, Слънчев бряг, макар и да умира вече този град. Все пак го държат доста скъп. Има ужасно много туристи, много рядко да чуеш българска реч. Супер много туристи има. И се едно, че не си в България. На море си някъде в чужбина и това е доста зле и тъпо.
но е неоспорим факт. В Несебър същата работа. Сега ще видим на Свети Влас, да отидем да видим как ще е там. Но просто тези курорти вече е пълно само с туристи. Миналата година ходих на Созопол. Мисля, че няма толкова много туристи. Там все още не го знаят. Но тук много хора го знаят. Опа. Този град и може би затова е толкова пълен с туристи. Като цялото Северно Черноморие е така. За жалост. Ще се включа утре отново да ви кажа как ще протече единия дни. И сега ви пожелавам лека нощ и целувки. Здравейте, ние сме на плажа. В момента е 3 часа, 3 без 10. И сме на плажа някъде от към 10 часа. В момента сме дошли тук и искали да си правим снимки и рилси. И след малко мислим да си ходим. Мисля си, че сме доста така почерняли. Ще ви покажа сега и отпред. Ние си оправихме и излизаме, отиваме сега на Свети Влас на разходка тази вечер и ще се включим направо там. Днеска сме се мачнали отново. Тема малко снимам. И сега отиваме да правим кадри на Свети Влас. Така че надявам се да бъде приятен влог. Целувки до после. Ние се прибираме от плажа. Сега ще ми да си вземем да пием нещо от KFC, защото ни е по път. След това ще се приберем, ще се оправим и ще излезем. Ще пак от плажа не съм се включвала, защото беше отново доста ветровито, просто и няма... Thank you.